В умен дом всичко започва, още преди да стъпите през входните врати, а високите технологии проникват във всичките му елементи. Въпреки това, всяка категория може да се използва автономно, което позволява да се интегрират постепенно или да се ограничи до само няколко, без да се изгуби тяхната функционалност. Това е удобно за всякакъв бюджет и нужди, затова системата на интелигентния дом може да се препоръча на всички, които желаят да модернизират своя дом, да го направят по-безопасен и да минимизират времето, което се изразходва за рутинни задачи. Камери за сигурност и автоматично осветление ще направят дома по-сигурен. Смарт телевизори, аудиосистеми и интелигентни лампи ще помогнат да освежите дневната, както и ще направят забавленията и почивката още по-приятни. След готвене и пране всички уреди ще се изключат автоматично. Системи за климатизация и увлажняване на въздуха, умен термостат и други смарт решения ще гарантират комфортни условия за сън и пълна релаксация в идеална среда. Тези и други функции вие можете да видите наживо в нашата смарт къща в град Варна. А на място ние ще отговорим на всички ваши въпроси и ще изготвим оферта по вашия проект. Резервирайте си час за оглед и презентация на Умен дом чрез нашия сайт. Умен дом, твоят дом от И до Ако.